Да, което също е да. Тъпо, защото те са доста известни в този жанр. Даже аз също не знам абсолютно никой друг в този жанр, освен тях. Да. И дори си ги слушах, като се подготвих за Игри на волята. Аз също някакви, я имам да тази. Някакси да ми сложат нещо мега известно в Survivor ми е много странно. И да не е сървайвърско. И да не е сървайвърско, да, те сървайвърски ти паца на сървайвър, ама да. Те ги няма никъде друга, те си за сървайвър. Да, да, тази песен, то не е песен, ми то е инструментал също, аз я имам в моята плейлиста, ползвах я, мисля, че и в Cringe Out. Обаче аз имам и огромна плейлиста на сървайвър музика, аз не знам, що не ползват просто нея. Тя... То има нещо, аз това бях говорил още миналата година с жени и Ваня, те казах, че нещо странно станало, когато се сменили, защото някой е купил големите права, тия дето едно време ги притежаваше Castaway, ги е купил някой друг. И когато това нещо е става тоя пренос, явно не се мести всичко и музиката някакси е останала при старите. Не знам, нещо подобно и как, че не можело да се ползва оная музика, която сме ползвали едно време, защото вече няма Сървайвър, няма права за нея или някакви такива неща странни. Може. Айба така глупост беше, сега аз нямам никаква представа какво слуша с тия права и такова, то Сървайвър няма нищо общо с Сървайвър, ако го позволява, как го гледа, какво са такова, както и да е, но в момента ще стане, той също ще стане по-близко до Сървайвър или до Игри на волята. Ти с правата за Two Steps From Hell е много елементарно според мен, защото на времето аз много разучавах с правата и си спомням, че телевизията плаща пакетна цена. До достъп до музика, до всички, които дават правата от музиката, и тя като плати тази месечна пакетна цена, може да ползва каквато си иска музика. Докато аз на времето също опитвах да купувам права, само че аз не съм телевизия, и всяко право ми струваше между 500 и 2000 лева. И аз трябваше да избирам само една песен. И ти си искал някакви вази популярните песни. Която и да е, те я ползват като пакетна. Те просто плащат тая сума и на тях всяка музика им е достъпна. Стига да дистрибутора да я има в каталога си. Аз просто не мога да плата тая цялата сума и трябваше да избирам само. Аз помня, че купих Уиз Бакалф и Radiohead едно парче за моя филмче. И тогава си викам, мале, ако сериала ми се пробута в телевизията... А за YouTube ли? За къде? За фестивали? То правата могат са за различни неща. Може да са за телевизия, може да са за фестивали, може да са за кино. Може да са с некомерциална цел и с комерциална. Каквото иска право, то, който продава правата, ти каквото иска прави. Ти казва. И ти си за некомерциална цел не може да си ползваш каквото си искаш. Не, пак трябваше да плащам права. За нея е комерциална цел, без да изкараш пари. Да, и тогава платих, за да може филма ми да отиде там по фестивали в Штатите. И тогава още го бях проучил с телевизията и си викам, бах ти колко е яко да сериала ти да мине през телевизията. Тогава ползваш каквито си искаш права, да, само защото тя плаща пакетна стойност от библиотеката. Да. Сега не знам как е, но би трябвало да е още по-елементарно, защото нали, достъп е... И Ютуба направи за YouTube, знам горе-долу как се намира. Там има и такива сайтове, се качват с всякакви музики и са много далеч от цени от тия, де ти казваш много по-такова. Това ти казвам, че цените би трябвало да са много по-ниски вече. Да, ама там няма от тия мегаизвестните песни. Няма. Не може да сложиш песен на Бионс или нещо подобно. Сигурно и това има някакъв начин да го правиш, но нямам никаква идея как. Тока цяло Ютуба много ги разчупи нещата, защото това, което преди 10 години го говорих, го направиха най-накрая. Ти ако ползваш някои парче, съвсем спокойно могат да отидат пари към автора, без той дори да е направил нещо друго. Тук много избегахме от темата. Да, както е музиката. Да, музиката да, Сървайвър. Но това ти кажа, може и да е по-интересно с Сървайвър. Може и да е по-интересно, да. Не, тази седмица не беше лош. Аз си признавам, че чисто от сентиментална гледна точка продължаваме да се мъчим с нашия Сървайвър сега. Ще направим колкото можем. Ако го намалят от 3 часа на 4 по час и половина, мен ще ми е много полезно. Наистина ми е много тегаво 3 часа. А не мога да си представя човек, който работи до 6 часа, прибира се 7 и го пуска между 8 и 11 часа да следи Survivor и да си леди на спи. Това е абсурд. Да, добре, това е другата голяма грешка, която знаем, че ще отиде на по-зле. Тази, че те го правят от 3 епизода на 2. Точно по-правилното е да го направят на 4-5 епизода. Тук, защото с новия формат, може да им върви по 2 епизода. Ще турците по принцип го снимат и двата варианта. В различните държави, в едния с SMS и другия по този начин като Игри на волята. Тук я правят. И тук явно един не им се получи. Да, и правят другия. И правят другия. Тук съм почти сигурен, че Ваня изигра огромна роля да се премести от SMS-те към това. Аз го питах. Питали го? Веднага като го видях, викам, ти ли сидиш зад това?
Той, той е така уклончиво каза, защото той сега не може да говори. Аз не го питам, защото не искам да го да, да уклончиво каза, че трябва да се направят някакви промени. Да. Да, знам, че те следят, променят много неща. Това е по-хубаво. Много е смешно, че става като копия на Игри на волята. Както Игри на волята почна като копия на Survivor. Направихме целия кръговрат, сега Survivor е копия на Игри на волята. Ние с тебе го изкоментирахме, сега аз викам, по-скоро се връщат към стария Survivor, но ти кажеш, не е същото. В смисъл, не отива на остров, който трябва да се бори. Острова е зор, да, да се измъкнеш от него. 10 пъти подред, за да може пак да има място в играта. Тук явно се връщаш в пледето. Игри на волята. Игри на волята от всякъде. Знаеш, кой ще по-успеш? В момента рекламата, която върви за Survivor тази за следващия епизод, в нея е включен, нали, Ваня, как го съобщава това с вече няма SMS и вече всичко зависи от играчите. И завършва с един синхрон на Тино, който той каза: едно качество седи над всичко и това е волята. Да, видял го човек, това. Човек, разбрах се за смея, не можеш да го правя така. Аз нямам търпение следващия момент, път Ваня да им каже: още една промяна. Вече ще ни дават само по един път в седмицата. И те вътре казват: да, ее, да, да, и ще гласувате, открито ще гласувате, нали? Да. Братле, ако са имали по 20 SMS-а, както предполагам. И аз го предполагам. И освен това има и други проблеми с тия SMS-и. Единият проблем е, че синьото племе, те отказват да говорят пред камера, като изключим Едис, който е се жертва. Другите отказват. Той, Ваня, публично им се кара като учител. Едис и Павката. Павката също, да, Павката също почна да се показва. Мен ми харесва като играч. Да. И друг проблем, който според мен те са го хванали, както ние тук го спекулирахме, аз вече съм на 200 милиона сигурен, че Мария се е подготвила за това формат. Да. И след тука, малко ще обсъдим и нея. Директно тук, защото тя за мен тук пусна два жокера за това. Едното беше скандално такова, това всички я гледат, тази Мария най-слава, какво цитира Левски, ама тя какво всъщност каза. Значи, ако аз печеля, печелим всички, а не цял народ, печелим всички. Тя и нейните приятели. Ако я загуба, губа само аз. Това беше с един вид, ако сте забравили, нали, подсетете се, че трябва да си вадите картите, сме се разбрали да гласуват. И после, когато ти дах там снимки или не помня, някакви такива глупци им даха, на повечето хора си бяха абсолютно нормални писма. Нали? Тук си признавам, че не го гледах, аз го скипнах това, аз не мога ги понасям тия моменти. Аз не го гледах много, но специално го гледах. И на повечето си бяха абсолютно нормалните неща, нали, да се пишат в тия. Нейното беше няколко пъти се наблегна на това, че хората виждат, хората ще гласуват, нещо от този сорт. Един вид лъжеца се опитва да влиза повече в детайли, си засилва лъжата, нали, те хората ще такова. И добре, за мен е на гаранция сигурно, че Мария нямаше как да изпечели тия SMS-и, освен това. А тя имаше 40 или 50%. Те не казват колко от, нали, останалите има такова. Ама тя е един от най-мразените играчи прямо моите четения на коментари. Няма как да събере 40-50% положителен вод. Ами тогава още повече има дразното момиче, защото първо са прави на не квато е. Вътре тя, прави аз мисля, че тя не разбира какво е. Така ли? Да, второ е най-слабата. Дори нейният алианс вече не я иска. Което... те виждат просто разлика. Да, е, тук мога Евала да им кажа на Цецо и на Ермина, макар че съм сигурен, че ти ще ме изкритикуваш. Аз съм за да си зарежат слабото звено от алианса. Макар че стратегически не е правилно. Щом са тръгнали на хорото заедно да играят, трябва да се държат. И аз знам, че ти подкрепяш това да се държат до последно, както ти се държеш на Семира. Но аз тъй или иначе от самото начало се чудих Ермина защо, какво прави с тях. И докато Цецо обаче е много добър играч и той е окей. Тя Ермина каза 100 пъти, защото сме млади. Защото сме на 20 години. Ермина веднъж се изпусна чуд преди играта са такова. Да, което е супер тъпо, което винаги съм го критикувал. Изчакай малко, виж кои са най-ценните. И аз това как не да я прави сериозни алианси от България. И Кеви Мачи в последните епизоди се дискредитираха от нея. В смисъл... Да, ама тя пак взе, че я печели. Между другото, тя изпечели всички точки в последния цикъл. Да,